the camera, life is like a movie. I'm the star, wish you was in my position. You too broke to play the part. Of course, I keep some bad women with me in the... И какво става, хора? Забравих да снимам и малко по-късно почнах клипа. Тук при мен е на MC. Ей! Да, ето му каза по неговото здрасти. И аз играя в Йорам Мит, защото в мене ме изгони от топ. И сега, ето го и него. Идва, ето го, Катарина. Само, че не игра от неговия рек, а на брат му. И както виждате, моят резултат е 9 от 1, 2 свити кила, 61 милиона. А моят резултат е най-големото про 0 от 5. Да. Как може да Защото брат му беше малко АФК и той не изигра играта. Ама. Как избега. Знал лут на празни. Ай сега. И играта е в 14-та минута, аз забравих да снимам. И затова малко тъпо стана. Бегай! Не насам! Ей! Трябваше на другата страна. Коя Катарина какво уби ми е чудно? Оф, леле, кой се апортва сега, бе? Луцион. И що си хаби лутал мен? Не, Ларвик, хелп! То пустиняк го нещо. Нямам, използвах го. Фак, ще ма килна. Бегай. Килнаха ме сега. И... Втори кил? За мен? За теб. Поговори. Така. Ще си купа малко армор. Защото съм 250 атак демидж и 100 армор. Отивам в джънгъл. Отивам в джънгъл, защото съм пич. Ти си най-малкият левел 8, аз съм 11, най-голем. Ларо килна и Тристан. Аз не мога да намерим тия мобовете от джънгъл. Нали има триъгълничета, там са. Маки там. Да става някой да ги е килнал. Както виждате, аз съм най-големия левел, 11-ка, Тристан. И да ме скайпа ми 3 лика? Да, скайпа му ще бъде в описанието. И канала ми ще бъде в описанието. Да, и пентата ми ще бъде в описанието. Да, пента сигурно. Да, бе. Но да дадете пич в момента качвам клип. Да, в момента кача един клип. Чакай да видим полека Майнкрафт. Мене Майнкрафт ми е прецакан и не може да качвам. Пичове, качвам клип, той се качи. И не мога въобще да играя Майнкрафт. Както виждате, бием по много демидж. Да чупиме инхибитор. Фак. За колко бегам? Скачи ме, не има кула. Не, човек, аз мога да скоча. Мой кил. Мачи мой. Друг път само че. Айде. Тук ти е пентът. Добре, пент. Къде види пент? Как... Ето трипл! Този използва улт. Не ми го си. Как нямаше трипъл, бе? Вече има дабъл. Грагас ти идва, да знаеш. Браво, някой. Айде дай му трипъл да бъде. Заради мене. Маки, трипъл. Няма трипъл. Пак ли катат? Нямам кюб. Аре ще чупиме този инхибитор по него. Да знаете, хора, не играеме на ботове, някой ми звъни. Кой ти звъни? Следих се, кой направо затварях. Фак, някой ми звъни, как можа, бе, човек. Ще ма килнат сега заради него. Нямам кил, се обърнем да го Ти виж, снимаш ли? Снимам! Идам към тебе. Килнах Луци, айде идвай. Аз си бием спида. Че нямам и мана, нали, герой на мана. Килни, така накрая. И хора, вижте, и той направи кил.
Аз се Бе от спасих. 7. Аз се спасих. Драга много слаб, бе. Така, това ще си го покажа. Марш от мене, бе, келеши. И така. Аз вече си имам Хубавото на Грага ще ми дава спид. Ние ти дал. О, миньон, че го свали. Биди, брат. Може да става. Ела. Бързо, човек. Ела към мен да си направиш ли. То на кула не вервам да скочи го пак. Да, не вярваш. Ще му свали там от шева кула. И ракетката на Джинкс нещо не учи. Леле, човек, много ме яда тази игра. Как мога да умрем? Ние ще ги бием, ама как да умрем, Митчо? What the fuck? Как ладно? Стига с това what the fuck, това ще бъде. Ай, три. Не. Това е Букук. Това е Букук. Да, не знам вече. Охо. Писал съм на това, къде ти е звъня, не споменава име. Аз знам кой. Добре да си това. О, Фуция, ела тука. Леле, Луцион ли е къпе? Аз му викам Луция, защото боях ми. къде Ето. отиде? О, флашна се. Аз не смеем да им скочим на тия, че идат на кула. Идвай при... Чакай. Тристан, да. Тристан. Оу, квадра. Той Тристан. Обави се ням на квадра, бе. Нямам кюб. Абе, какво кюм да имаш, бе? Не, човек, кюто ми е силно. Тристан вече пина. Аре, ела ги чупим. Чупи го кула. После, че им налиташ колко щеш. Браво, да, бе. Ела, чупиш кола, ела. 8 трипъл. Леле, човек, аз стига. В 21-та минута биеме хората. Лили, какви добри сме станали. И хора, надявам се да ви е харесал клипа, лайквайте, абонирайте, Коментирайте. И извинявам се пак, че закъснях малко с клипа и чао!